специалното ни празнично издание по случай 24 май продължава. Водим го с колегата Николай Лефеджиев. А следващите ни гости са превърнали писането в своя втора професия. Тя работи в Европейската инвестиционна банка. Преди дни издаде дебютният си роман «Камъкът на времето». Той пък е писател, кинокритик и издател. На гости са ни Петя Георгиева и Благо Иванов. Добър ден, добро утро, честит празник. Честит празник и от мен. Въпрос към Петя Георгиева. Директно почва нашия разговор, защото искаме да ви задам страшно много въпроси. Постепенно вие, госпожо Георгиева, превръщате дългогодишната си любов към литературата и писането в сериозно занимание. Казахме за вашия дебютен роман, но моят въпрос към вас е: какво ви накара да пишете? Първо, честит празник. Какво ме накара да пиша? Не мога да кажа какво е то, защото пиша от малка. Бях прекъснала за известен период от време писането на художествени текстове, тъй като се бях насочила към научните текстове. Някаква вътрешна необходимост е, която си съществува в мен, откакто се помня. А как се ражда историята? Как се ражда историята? Интересно, понякога няма никаква причина тя да се роди, просто изниква от само себе си. Друг път е от дочут разговор, чута песен, прочетено интересно изречение в книга. По най-различни начин. Знам, че сте учили и учите писане. Тоест, това не е просто да седнеш и да ти дойде музата и да почнеш да пишеш. Това е нещо, което се учи. Има правила. Като във всяко нещо винаги има някакви правила, ученето на писане специално за мен е по-скоро да стана по-обрана, така да го кажа. Да науча как другите, които пишат, пишат. Как се случва при тях процеса и да сравня с моя. Но и ходите на такива курсове? Да, да. Ходех доста дълго време при няколко така известни имена от българската литература, съвременна. И ми беше страшно интересно, защото всеки дава различен поглед над писането. И вече дебютният ви роман е факт? Да, така е. Ето за вас едно копие. Благодаря. Камъкът на времето. Ето, показвам. Въпроси към Благо Иванов, който завършва кинознание в надпис. Вашия повод да седнете пред белия лист, обикновено младият човек се страхува какво ще излезе най-накрая от това, което мисли, че може да даде на публиката. Аз даже все още се страхувам от най-първите си опити, като попадна на нещо по-старичко и обзето още 2-3 косъма бели се появяват в косата ми. Смятам, че това е нещо, както вече стана дума, това е някакъв порив, който трудно може да се обясни, трудно може и да се дефинира. Аз не съм и от най-големите почитатели на концепцията за свободната воля, по-скоро нещата, с които боравим, вселената, в която съществуваме, е детерминирана и може би ние нямаме избор, освен да правим това, което правим. Сега, разбира се, това не ни лишава от отговорности, естествено. И когато седнеш да пишеш, независимо колко искаш да пишеш, трябва да имаш някаква самооценка, която е достатъчно рационална, за да прецениш дали това, което си написал, изобщо има смисъл да занимаваш хората с него. Това също е много важно. Но дори да няма смисъл да занимаваш хората с него, ти известно време поне трябва да занимаваш себе си. Поне докато не станеш достатъчно добър, тъй като аз пиша от дете, от ученик. Двамата явно имате една и съща съдба. Пишете от деца. Добре, от банката към литературата, при вас от киното към литературата. Не, всъщност е интересно. При мен е от литературата към киното и от киното към литература. Пак, да. Аз много преди да реша да кандидатствам кинознание, вече много исках да пиша и всъщност правех опити да пиша. Дори бях публикувал разкази още като ученик. Чак впоследствие реших да уча кинознание. След това минах през различни места, като рекламни агенции, телевизии. В момента съм в едно радио и се чувствам чудесно там. А писането винаги е било на втори план, но то не е било на втори план, защото е било второстепенно за мен, а защото би било наистина каприз аз да очаквам да се изхранвам с писане. Много малко автори в България биха могли да се похвалят с това. Добре, хоби, удоволствие, труд. Какво е писането за вас? Удоволствие. Аз съм от тези, които
се борят много, докато пишат. Удоволствие със сигурност има и то е много, много особено удоволствие. Има нещо садомазохистично в писането, защото при мен е една изключително тежка битка със самия мен. Да намериш точните думи. Точните думи аз не мога. Аз имам случаи, в които може 2 часа върху абзац от 3-4 изречения да седя и да се дзверя, но трябва да го направя. Трябва наистина да се случи така, че когато на другия ден го прочета, да си кажа, окей, имало е смисъл да инвестирам тия 2-3 часа. Ернест Хемингуей казва, че писането е означава да кървиш, докато го правиш. И това го има в един метафоричен смисъл, разбира се. Смятам, че за някои автори е много по-лесно това като процес. За мен не е непременно лесно, но не мога да кажа и, че не е удоволствие. Тази битка всъщност е трудна, но когато победиш себе си, удовлетворението е голямо. Вас ви определят като автор на фентези, а вас като автор на хорор разкази. Обаче не е хубаво човек да бъде един творец, да бъде вкарван в едни рамки. Чувствате ли си като автор само на фентези или не? Не. Не бих могла да кажа. Аз като читател съм всеядна. Като писател съм открила това, което ми доставя най-голямо удоволствие, това, което пише с най-голямо удоволствие. Но не бих могла да кажа, че съм фентези писател, въпреки, че съм доста голям фентези почитател, както и хорър почитател. А Петя е много права, като каза, че трябва да имаш богата култура на четене, защото един писател, за да е добър, той трябва да има богато меню. Но това не означава, че трябва да пише разнообразно, но не означава, че трябва да пише непременно едно и също. Много зависи. Някои хора ще кажат, че колкото е по... нали, тесен един кладенец и в жанрово отношение, толкова е по-дълбок. Обаче има примери за автори, които са изключително разнообразни и са ужасно добри автори. И обратното съществува също. Такъв тип правила според мен не са важни. Важно е всеки път, като седнеш да пишеш нещо, да има добра причина да седнеш да го пишеш, да дадеш много от себе си и по някакъв начин да оставиш себе си в историята. А какво може да постига литературата? Тя докосва хората по определен начин, всеки по различен начин. Една история, прочетена от мен или от вас, може мене да... Мене не ме посочвайте. Тя може да бъде съвсем различна, защото много зависи от моментното настроение на човек, от неговия опит, от много неща. И за мен основната цел на литературата е по някакъв начин да докосва. Тя създава и други светове, пренася хората на различни места. Аз не съм ходила никога в Куба и ми е много интересно да чета за Куба, защото ме пренася там и един ден да се надяваме, че ще отида. С Барселона мога да дам пример. Много харесвам Карлос Руис Сафон. И след като прочетох неговата четирилогия, в която Барселона за мен е главен герой, моята мечта беше да отида в Барселона. И отидох. Не, Барселона, която аз видях, не е Барселона на Сафон, но... Може ли тук да се намеси много остро? Защото аз също смятам, че Сафон е изключителен автор и много харесвам така нареченото гробище на забравените книги. Да. Тази тетралогия. И аз всъщност имах възможност преди няколко години да отида до Барселона и да мина по пътя на главните герои, да открия гробището, така наречено. И смятам, да, не е точно същото от една страна, но от друга страна да не забравяме, че тези книги действат развили по време на Франко, така че е малко по-ранна епохата, но мога да се припозная в това абсолютно. А какво постига литературата за вас? Надявам се, че постига трансформации, най-малкото, защото тези промени, които се случват на емоционално ниво от читателя, се случват по принцип с всеки човек, който консумира изкуство. Нали? Изкуството, ако трябва да бъде дефинирано като функция и като ефект, то е именно това вътрешно преображение на състоянията, в които ние се намираме, чрез персонажи, чрез стил, чрез сюжети. Смятам, че това е най-голямата сила и смятам, че това нещо работи и когато автора, докато е писал, минава през трансформации. Случвало ли се да четете книга и на края на нейния финал да се разплачете? Защото аз познавам такъв случай на млад човек, който като дете прочете Подигото и се разплака накрая. Често плача на книги. Какво да кажа друго? Да, често ми се случва. Плачи ли си или се разплакал? Не съм аз. С риза скандализирам, ще кажа, че когато чета прозата на Вазов и на мен ми се доревава, обаче ми се е случвало да почти да се разплача на финала на Пътят на Кормак Маккарти. И аз не се разплаках не защото не е било достатъчно емоционално, защото се спрях да се разплача. Казах си, не, няма да се лигаве сега. Той предразсъдък отдавна съм го минал. Сега, ако чета Пътят на Маккарти, най-вероятно ще ревна наистина като малко дете, защото финалът е наистина страхотен и това е една книга и шедьовър.
А тъй като днес се открива панаира на книгата, какъв е вашият съвет? На какво да наблегнем? Вас сме ви канили многократно, именно да ни давате съвети какво да четем. Ами, като на всеки панаир ще има за всеки го по нещо. Някой го препоръчи... Не, аз трябва да казвам заглавието, което на мен ми харесва. Харесвате го по-мрачно. Това е името на новия сборник на Стивен Кинг. Моята идея за превод беше някой го предпочитат зловещо. Смятам, че далеч по-малко мързелив превод на заглавието, но въпреки, че този сборник според мен не е преведен добре като заглавие, се надявам да е преведен добре като текстове. В този сборник на Кинг неговите фенове ще открият и разказ, който е пряко продължение на Куджо, една легендарна негова книга. Ужасяващо внушение има този разказ. Така е. Нощната къща на Юн Есбио е самостоятелен роман, който сега ще излезе съвсем скоро. Не мога да не спомена класиката Странният случай с доктор Джекил и мистер Хайт. Изцяло нов превод и то дело на писателя Емил Минчев. Много хубаво издание. И искам да кажа и две български книги. Само преди няколко седмици спечели за дебют романа Днес не ми се излиза на Неда Озун Колева. Превъзходна книга. И също така Мартин Касабов има нова книга, която се казва Момчето, което завърза луната за земята. Мисля, че това беше заглавието. Има наистина огромно разнообразие и смятам, че всеки, който посети панира, ще намери нещо за себе си. Но говорихме си преди началото на това включване, че има и сред читателите един момент на като че ли невъзможност да се чете. Имате ли такива случаи? Казвали ли са ви хора? Не могат да чета. Много хора не могат да четат заради ежедневието, заради натовареността, заради социалните мрежи. Има много причини, поради които хората не четат. Моята лична причина, когато аз спра да чета за определен период от време, колкото и да е кратък, при мен винаги са кратки, е защото съм прочела някаква много тежка книга. Съвсем наскоро прочетох Мостът на Дрина, който не бях чела. И сега в момента съм на поезия. Просто защото не мога да започна в момента роман. Аз ще покажа тази дяволска машина. Не се вижда бран, така че всичко е наред. Но тези дяволски машини, които иначе са много важни и полезни, и ние сме зависими от тях, именно телефоните, които използваме, всъщност са една от основните причини за кризата на фокус, която има по света. И това е една от причините, сякаш четенето да се е превърнало в едно по-трудно занимание. Наистина концентрацията е сериозен проблем и трябва да работим върху това. Както се казва, визуалната информация се приема много по-лесно, отколкото четенето, защото то изисква интелектуално усилие. Аз да продължа въпроса за панаира на книгата. Госпожо Георгиева, ще давате ли автографи там? Защото е хубаво да се срещнете с вашите читатели, да имате обратна връзка. Какво ви казвате? Предполагам, че вече доста хора са ви казали, че харесва този роман. Да, имам вече няколко отзива от хора, които са си я закупили предварително преди панаира и са я прочели. Харесва им, казват, че ги връща в детството, което всъщност беше моята цел. Да разкажа детството. Защото аз лично съм имала прекрасно детство. Знам, че има хора, които не си спомнят с любов за детството, но аз да. И това беше моята цел, всъщност да разкажа детството. И това са първите отзиви. Може би ще съберете днес още повече, да ги запалите да четат, защото, както казахме, някои хора, може би, все още не са намерили повод да отделят малко време и да се осамотят, защото четенето също изисква леко осамотение, както писането. Както и писането. Да. Но всъщност днешният празник се свързва с детството, ако трябва да продължа, нали? Много. Точно, спомените ни в миризми, кадри, ако щете, от манифестациите от едно време по случай 24 май. И разбира се, с първата книга, която сме отворили, Трепетите. Вашите такива големи книги, които помните, какви са? Приключенията на Том Сойер, книга, която супер много ми хареса. Първа глава. Първа глава с главния бояджия. Изключително нещо от това. И аз имах една преподавателка по литература, която така ни преподаде Том Сойер, че ни втълпи, че той е негативен образ и трябваше да напишем после някакво есе, свързано с Том Сойер. Аз написах, естествено, че той е превъзходен образ и изключително благороден персонаж. От малък критик. Ами също да. Имам проблем с авторитетите аз. Да. Госпожа Георгиева, за вас. Хъкълбери Фин. Много харесвам и Том Сойер, но предпочитам Хъкълбери Фин. И аз съм имала преподаватели, които са се по литература, които са ни втълпявали определени черти на героите, които аз не съм виждала. И в нашите анализи след това, които правехме, обикновено
съм имала случаи да ме критикуват, че не е така, както аз съм го написала, но това е как аз съм виждала героя. Аз няма да казвам, че предпочитам Беки Тачър тогава, защото се изредихме около Том Сойер. Аз съм с Робинзон Крузо и птиците умират сами. Айде, казах ти го. Не, аз имам една любима книга, която в последно време, както вие казахте, Моста на Дрина на Иво Андрич, има Нобелова награда за тази книга, но Крадецът на книги мен ме завладя преди няколко години и все още се връщам към нея, защото ще издам само една кратка тайна, че разказът води смъртта. Да. И той е немски автор, който реално е австралиец, но е немски емигрант и книгата е някаква авторефлексия към собствения му происход. Последни думи за празника. Кажете вашият поздрав. Да, така да го наречем. Към нашите зрители за 24 май. Честит празник. Пожелавам на всички. Използвайте български език. Пишете на него, обичайте на него, говорете на него. Да. От мен честит празник и нека използваме езика като инструмент за диалог, а не като инструмент за разделение, нещо, което напоследък е толкова масово. Благодаря ви, Петя Георгиева, Благо Иванов.